накаран да замлъкне. Нови разкрития за убийството на Георги Марков. On September the 7th, 1978, Georgi Markov, a Bulgarian living in London, was traveling to work. Following his usual routine, he left his car and crossed Waterloo Bridge. He had no idea that on this day, he was being watched. As Markov waited for a bus, he felt something sting his leg. He turned to see a man picking up an umbrella and running away. Накаран да замлъкне. Нови разкрития за убийството на Георги Марков. Преди броени дни в рамките на София Филм Фест беше представен документалния филм «Накаран да замлъкне», писателят Георги Марков и убийството с чадър. Българо-германската продукция е на режисьора и сценарист Клаус Дексел. Той прави нови разкрития по случая от 1978 година, а хората, с които разговаря, поставят под сериозно съмнение версията, че убийството е извършено с чадър. Снимките на филма са започнали през 2011 година. В документалното разследване участва единственият официално заподозрян за атентата срещу Марков – италянецът с датски паспорт Франческо Голино. Той е открит в австрийския град Велс. В България Дексел разговаря с следователи, записана е и съпругата на Георги Марков, Анабел. Филмът разказва и за бездействието на българските и британските служби при разследването на едно от най-загадъчните убийства от времето на студената война. Den Täter den Treppenaufgang runterlaufen sieht. Scotland Yard hat sofort nach Beginn der Ermittlungen ausgiebig nach diesem ominösen Taxi gesucht und weder Fahrer noch Fahrzeug gefunden. Und die Waffe? War der Regenschirm nur zur Ablenkung gedacht? Tatsache ist, Markov fühlte, wie ihn etwas in den rechten Oberschenkel stach, drehte sich um, sah diesen Attentäter, der den Regenschirm fallen ließ, oder hörte nur, dass ein Regenschirm runterfiel, und drehte sich dann erst um und sah den Schirm auf dem Boden liegen. Markov sah nie die andere Waffe, die eigentlich benutzt wurde. Erwähnte er irgendeine Waffe? Nein, das tat er nicht. Er sagte nichts davon, dass er mit einem Regenschirm angestoßen wurde. Er hat überhaupt keinen Schirm erwähnt. Als er dann doch irgendwelchen Leuten von dem Regenschirm erzählte, haben die Zeitungen die Symbolik sofort aufgegriffen und über die letzten 30 Jahre den Begriff des Regenschirmmordes geprägt. Ist der Dichter und Schriftsteller und Journalist Georgi Markov. Ja. Aber es gibt ja Hinweise, dass Sie damals Agent der bulgarischen Staatssicherheit waren. Ich gucke in Google, ich habe jetzt 1000 Seiten. Ja, und Sie hatten aber verschiedene Pässe mit verschiedenen Namen. Aber es gibt Ihre Bilder, die auch sehr ähnlich sind, muss ich sagen. Ich war sicher jünger. Was uns als Kern interessieren würde, ist, Sie waren ja in London zu der Zeit, als Georgi Markov getötet wurde. Kann sein. Haben Sie noch Kontakt zu Ihrem damaligen Führungsoffizier Genkowski? Meine Katze, diese Kontakte, glaube ich, ich würde sagen. So. Sie kannten ihn. Micho Genkowski. Das ist eine intime Frage. Meine, war ich weit in dieser Branche, ja? Wieso ist sie intim? Warum? Ist es so verboten? Händler mit diesen Leuten? Nein. Oh, ja. Ist es strafbar? Man darf nicht arbeiten mit einem ausländischen Geheimdienst oder so. Das kommt drauf an. Ist er aber dann, господин Дексел? Guten Tag, Herr Dexel. Guten Tag, Herr Kerokian. Добър ден, господин Кеворкян. Най-напред да ви кажа, че вие отнемате особен чар на тази афера. Чадъра. Ja. Да. Тъй като чадър от самото начало беше измислица на медиите. Как посрещнаха това ваше твърдение? Хората, които са се занимавали с аферата. Menschen, die sich mit dieser Affäre befasst haben, wie haben sie diese Behauptung akzeptiert?
Das werden wir sehen, das werden wir erst sehen. Това ще видим те първа, тъй като филма до сега е показан само в България, а в България хората твърде малко знаят за това убийство. Убедителна ли са съмненията ви, че липсвал чадър изобщо? Чадърът се появи само поради това, че самият Георги Марков казал, почувствах обождане, обърнах се и в този момент видях човек с чадър. Повече никога не се е споменавало за него от Георги Марков. Оръжието, което е в Вашингтон, е една реплика и с помощта на специалисти това покушение беше проиграно няколко пъти във всичките версии. И както Калугин казва, със сигурност е било едно оръжие за контакт, което толкова е било голямо. Чадърът е замислен само за отклоняване на вниманието. Да. А какво представлява според вас оръжието? Това са сте вафе? Да, азо... Можем да кажем, че има различни възможности от техническо гледна точка. Това е контактно оръжие, колко е толкова голямо, с газ и при контакт изтласква съчмата с отровата. Да. Но, но има други твърдения, според които изобщо няма съчма. Например, на рентгеновите снимки не се вижда съчма. Имам оригинална снимка на съчмата от лекаря, който е бил включен в прегледа. И оригиналната съчма се намира в Скотланд Ярд. А кой е лекаря? Das war Dr. Riley, von dem wir diese Aufnahmen haben. Доктор Райли, от когото имаме тази снимка. Това беше лекарът на Марков. До смъртта му. Който изследва смъртта му по правилата на съдебната медицина. Аз не съм гледал филма. Извън откъсите, които ни предоставихте, и за което ви благодаря, затова ще ви питам, успяхте ли да се срещнете с някого от английския държавен институт за химическа защита? Това е институт към военно министерство. Не разбрах, за каква защита говорите? Das ist ein Institut beim Verteidigungsministerium in Großbritannien. В Портландън. Nein, mit diesem Institut haben wir nicht gesprochen. Не, не съм не говорили с този институт. Es war so, dass wir anfangs ние в началото Chief Superintendent von Scotland Yard. Говорихме с ръководител от Скотланд Ярд, който е ръководил през 90-те години разследването и който искаше да участва във филма. Но Скотланд Ярд предотврати това да се случи. Защо? Като му забрани да участва в нашия филм. Скотланд Ярд блокира фактически участието на членове от Скотланд Ярд в нашия филм. А как си обяснявате това? Мога само да спекулирам. Спекулациите на моите консултанти са в посока, че някои неща са били важни, които Скотланд Ярд не иска да ги каже сега публично. Какво предполагате?
Могат да са две неща. От една страна може да бъде, например, Ми-6 е наложила намордник върху Скотланд Ярд, да не говори. И като последица от това Скотланд Ярд не иска въобще да се изказва по тази история, даже не ни пуснаха в техния музей. И втората вероятност е, че можем да приемем, че Скотланд Ярд има неща, които знае, но не иска публично да ги оповести. Беше ми много любопитно да видя Пикадили, Франческо Голино. На мен той не ми вдъхна особено доверие. Много фриволен така ми се видя. Как ви се видя на вас? Какво имате? Как що за човек го считаме или какъв е бил, когато говорихме с него? Сега. Считам, че е човек, който е много умело е способен да скрие всичко по отношение на своята дейност в българската държавна сигурност и в участието му в убийството. Той е великолепно обучен за такова нещо. Участвал в редица тренировки като агент. Той е бил също на разпит в Копенхаген, където е бил разпитан от датски и британски следователи и е излезъл от този разпит така, както е влезъл. Според мен той е човек, който много умело може да лъже и силно е повлиян от пари. Или се влияе от пари. Изхождаме се, че не го е направил от идеологически причини, а от финансови причини. Като една лесна възможност да получи пари. Но вие сте убеден, че това е физически убият. Не. Не, въобще не. Für uns ist er ein ich sage mal nicht wichtiges Mitglied. За нас е важен член в екипа убийци. Със сигурност не е самия убиец. Ich persönlich schließe das für mich aus. Аз от моя гледна точка изключвам това. Вие говорите за група убийци. Да. Всяко покушение, което се извършва от тайна служба, от екип, рядко се използва само един човек, тъй като риска за участие само на един човек е твърде голям. А каква би била тогава ролята на Пикадили? Ако знаехме това, ние знаем само, че е играл важна роля. Той може да е бил наблюдател. Имало един шпион при BBC, който е шпионирал Георги Марков, но със сравнително голяма сигурност е имал квартира в хотел, стая в хотела, близко до мястото, където живее Георги Марков. И той бил преди това там. Няколко седмици е прекарвал там. Така че изхождаме от това, че е добре информиран за ежедневието на Георги Марков. Но той може като датчанин с датски паспорт или като швейцарец имал фалшив швейцарски паспорт, е бил малко контролиран и възможен да е вкарал в Великобритания и самото оръжие и отровата. Значи, той е бил нещо като наблюдател. Разхожда кучето. Да се надявам, че не е същото. Да, с кучето имахме глък.
С кучето имахме късмет. Защото две седмици по-рано това куче умря. И не стои пред вратата му. А сега има, предишното беше бойно куче, а сега има едно малко кученце, което е много сладичко. Да. Вие знаете, че Пикадили е разпитано от английските служби. Да. 8 часов разпит. В Копенхаген. И никога повече не го търсят. Как да тълкуваме това? Да. Това, което ме учудва, че е просто освободен. Когато ръководният комисар в Дания казва, че Голино го заплашват 16 или 18 години затвор за извършено престъпление, това е престъпление, се счита като тежко престъпление. Независимо от представената тогава документация, тя да не е била убедителна за датските следователи, за самия този комисар тя е била убедителна, че бил просто освободен и 2 месеца и половина по-късно напуска Дания. Това е много чудещо. Но вие имате предположение. Говорихме с сътрудник на датските тайни служби и той ни каза, че е възможно да има връзка между МИ-6 и да е имала една оговорка. Аз не съм полицай, аз не съм от тайните служби и не мога да проверя, не обстинахме доколкото е възможно далеч в нашите разследвания, но повече не можем да навлезем навътре. С една дума, службите не са били много старателни. Може да се каже така, да. Всъщност много време си оставиха на разположение, без да предприемат нищо, и това бие на очи. А ако този ви филм отстранява, както казах, чара на аферата, чадъра, имате ли желание да направите втори филм с заглавие Мързеливите служби? Филмът беше много време ми от нея и усилия. Den Film produziert auch und gemacht und davor noch 2,5 година търсих финансиране, година и половина работих по него. Мисля, че това ми е последният филм с разследване и сега искам да правя други филми. Но човек не знае никой път. Мисля си, че в момента това е положението на нещата. Ако се случи нещо ново, голямо, вероятно няма да има нов филм. Ново би било, например, архивите на КГБ да се отворят и там да се разгледат досиета, които точно показват кои хора са извършили покушението. И може би могат да дадат информация за това, доколко Скотланд Ярд или британските тайни служби са били информирани за самият извършител на покушението. Ако такова нещо се появи, го съм готов да направя нов филм. Но смятам, че това няма да стане. Не очаквам да стане. Някакви заплахи бяха ли ви отправени? Индиректно. Някакви намеци?
Не, jetzt gar nicht. До сега не. Единственото, което беше, че аз като свободен журналист, работеш в Мюнхен, имам телефонни разговори и спрашвам електронни пеши, възможно американските тайни служби да са се интересували, тъй като в моите електронни пеши непрекъснато говорих за това покушение. Но с интерес сега всички гледат филма, вероятно. Да. Значи, може да кажем в заключение, че чадъра отива в музея на шпионските недоразумения. Да, точно така може да кажем. И още един въпрос. Има версия, че Марков не е убит, а е отдраскан или ухапан от домашно животно, което е причинило инфекцията. Това е голяма безмислица. Das ist ein Riesenunsinn. Da gibt es nicht auch nur den Hauch, nicht mal einen Hauch von irgendeinem нищо, Hinweis. Което да говори за това. Wenn es auf den Mord докато Dutzende, Hunderte Hinweise gibt, за zum Beispiel самото убийство имам десетки, дозини улики. Es konnte noch nicht mal ein privater Mörder sein, weil es war absolut high-tech, да е лице, защото е използвана висока технология за самото оръжие, с което е произведено. Darf ich noch eine Anmerkung machen? Мога ли да направя още една бележка, господин Каворкян? Разбира се. Zum Anfang der Sendung, als ich в началото на предаването, когато бях включен, Sie hatten zwei Ausschnitte, soweit ich mitgekriegt habe. Доколкото разбрах, вие показахте два откъса от филма във вашето предаване. Първият откъс hat mit mir nichts zu tun. Няма нищо общо с мен. Това е стар филм от 2006 година, да, това ще бъде който го познавам. Да, това ще бъде по-ясна. Направен от британска компания. Това е само едно антре към случая. Добре. Аз съм отишъл по-далеч от колегите, които са създали филма от 2006 година. Точно заради това използвах и този отказ. За да се получи едно развитие на историята. Добре. Добре, благодаря ви много. Много добре. Между другото, кажете на... Аз благодаря също. На вашите партньори във филма, български партньори, да ви препратят една публикация от нашия вестник 168 часа. Мисля, че ще бъде интересна. А след като я прочете, аз ще ви звънна. Добре, с нетърпение очаквам да получа тази информация. Да. Добре, благодаря ви. Още веднъж. Благодаря ви. Добре, тогава ще имам нова информация. Благодаря. Благодаря ви.